Книги, които искам да прочета за месец април. На всяка цена искам да се завърша Пепелищата и Прокълнатият крал на Кариса Броудбент. Следващата, която със сигурност искам да завърша, е Бориатоник, която всъщност отлагам. Започнах Вашият мрежови бизнес за 15 минути, която е супер тъничка и която определено ще завърша. Проспериращо съзнание на Ради Гейш, която отново е тъничка и която със сигурност искам да прочета. Коренно прераждане отново на Ради Гейш. Не знам всъщност дали ще ми се чете толкова много от един същи автор, но определено или този или следващия месец ще я завърша. И разбира се отново на Ради Гейш, Полеви наръчник за лидери, като отново си оставям дали този месец или следващия ще прочета. Най-новото ми попълнение е Коледна хижа в Швейцария на Джули Каплин, която супер много искам да прочета. Както и Перфектният брак на Дженива Роуз. И книга, която започнах миналия месец отново. Това е Говори като на Тед, която също искам да завърша през месец април.